Здравейте! Както обикновено, аз искам да направя клип за Хелоуин. И така, че той мина, искам да разкажа неща, които ми се случиха през тези години на Хелоуин. Една година, това беше май не знам кога. Бяхме в приятелка вечерта на пижамни парти. Решихме няколко приятелки, бяхме към 6-7. Седяхме там и бяхме толкова обсебени от тези истории, страшните за като си хванеш ръцете, затвориш очите, презавеш някой, случвали се. И ние решихме да го направим. Оставихме с телефоните и тогава се хванахме за ръцете и казахме, че искаме телефоните едновременно да звъннат. И тогава звънна само единия телефон на приятелката ни. И това беше майка и тя питаше как е. После звънна на следващата ми приятелка и така на всичките ни. Това беше паранормално нещо. После решихме, че това може да се случи. Че това по-точно може да е истинско изживяване или пък просто е така после пак се хванахме за ръцете и казахме, че искаме да мине един камион, но нали улицата беше пуста и нямаше толкова движение. После казахме да мине бяла кола. След няколко минути гледане през прозореца мина бял камион. Другото нещо, когато бях сама вкъщи, ми звъни приятелка и нали, говорим с нея поне 10 минути, докато си правя сандвич и напитки. След това бях сама вкъщи и беше толкова тихо и се чуваше нещо в коридора. Когато отидах там, нали знаете тия перлените гривни. Имах една такава перлена гривна и беше цяла. Много ясно, тази друга. Беше в коридора на едно шкафче и после изведнъж сама, не знам как тя падна и вече нямаше нищо на нея. Всичките перли бяха настрани. Трябваше да почистя. Да. Аз много мразя Аз защото много обичам да чистя. Не. И да. Друго... Не. Сетих за сега. И това беше от паранормалните неща, които ми се случвали. Следващия въпрос е... Да, какво ще за тъмното? Когато съм сама обикновено, много се страхувам от тъмното. А когато бях по-малка, сега съм, когато бях по-малка, се страхувах толкова много от тъмното, че направо ме побиваха тръпки и повече не може и да излизам. Дори вечерта, когато ми се ходеше на туалетната, беше страх толкова много и направо не знам. Иначе обичам да през прозорците да гледам светлините, звездите, облаците, колко е красиво през нощта и светлините и прекрасно е. Другия въпрос е страшни истории. Разкажи. Любими. Нямам любими, но най-много страшна ми беше историята. Едно момиченце гледа телевизор и решава да гледа, да отиде на терасата и да гледа снега, но през прозореца. И вижда един мъж, облечен в черно, всичко в черно. И този мъж
След това изкарва нещо лъскаво от якето си и прави така. И момичето го гледа и се чуди на кого посяга. И след това решава да звънне в полицията. Полицията не открива след това нищо. Отива в апартамента й и вижда мокри стъпки до дивана й. И се оказало, че момичето е гледало отражението. Отражението на стъклото. Това значи, че мъжа е бил зад нея. И това най-много ми беше много страшно направо. Ами, това е всичко. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре. Ако не ми е харесал, палец надолу. Аз надявам да ви е харесал за това, че... До следващия Хелоуин! Бай!